Хора, здравейте хорка, хорица. Днеска сме в един епизод на забавни игри. Днеска ще играме кокошка. Крещеща кокошка, тук не бисня така. Хайде ходи, ходи, ходи. Ходи бе! Пиле, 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 пиле. Пиле. Ходи, ходи. Давай, давай, давай. Бегай, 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 бегай. Бегай! Скок. Скок. Скок бе. Така бегай. Скок. Пиле. Скачай. Така хора се да бегай, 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 бегай. Скочай. Скочай. Така хора, днеска сме с един епизод на забавни игри. Така. Скачай бе! Искаш. Така, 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 така. Скок! Стъпанко так. Айде сложим. Хайде бе! Хайде, хайде! Скачай! Скок. Леви десни, леви десни, леви десни. Скок. Скок. Леви десни. Леви, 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 леви. Леви десни. Скок. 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 Леви десни, леви десни. Скок. Хора, няма да изразвам. Левел 2. Ходи, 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 ходи. Скачай! Гледай като и пили. Пък. 53 абоната! Ходи, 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 ходи. Скачай! Бегай, бегай! Скок! Скачай сега. Така хора, продължаваме, съжалявам с тази. Скачай! Скачай! Скок! Бегай, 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 бегай! Скок! Бегай, скок! Скок! Бегай, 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 бегай! Скок! Беги, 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 бързо скок! Искай да горе много бързо хора. Бегай, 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 бегай! Скачай бързо, бързо, бързо! Бързо скачай бе! Скачай, скачай, места! Бързо, бързо, бързо! Скок! Скачай! Видях, че Вената записа видеоклип. Скачай! Бегай, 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 бегай. Бегай, бегай, бегай. Бегай, бегай. Ско! Бегай, бегай, ама не става. Така хора, бегай. Бегай, пиле. Скачай! Скачай! Бегай, бегай, бегай. Скачай! Бегай, бегай, бегай. Скок! Скок! Бегай, бегай. Скок! Бегай, скок! Скок! Назад. Скок! Минахме. Така хора, продължаваме така. Скок! Бегай, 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 бегай. Скок! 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 Бегай, бегай, бегай. Скок! Скок! Бегай, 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 бегай. Скок! Бегай, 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 скок! Бегай, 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 скок! Бегай, бегай, скок! Скок! Иди да туршиш, няма да турша. Скок! Бегай, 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 скок! Бегай, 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 скок, бе! Ех, пиле, пиле!
Где Симу взлетел? Бегай, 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 скок! Бегай, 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 скок! Бегай, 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 скок! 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 Саш, ти стичня да махам, няма да скипвам рекламу. Бегай, бегай, скок! Бегай, бегай, бегай. Скок. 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 Бегай, бегай, бегай. Бегай, бегай. Скок! Бегай, бегай, бегай. Скок! Бегай, бегай, бегай. Бегай, бегай. Скок! Бегай, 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 бегай. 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 Скок! Бегай. Бегай, скок, бегай, скок. Бързо, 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 скачай! Бързо! По-бързо, по-бързо, скачай, скачай! Скачай! Скок! Скок! Скок, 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 скок! Бързо, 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 скок! Скоро минахме по моста. Скок! Бегай, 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 скок! Бегай, бегай! Скок! Скок! Бу-бу-бу-бу-бу. Ай, ама... Скок. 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 Хора, ако наистина съм изпуснал някои от нивата, съжалявам. Скок. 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 Бегай, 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 бегай. Бегай, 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 скок. Скок, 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 скок. Бегай, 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 бегай. Скок. Скок. Така, хора, продължаваме. Бегай, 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 скок! Как се бързо говори? Скок! Бегай, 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 бегай! Скок! Бегай, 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 бегай! Скок! Трудно е! Бегай, скок! Скок, скок! Бегай, бегай, бегай! Скок! Бегай, бегай, бегай! Скок! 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 Бегай, бегай! Скок! Скок! Бегай, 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 бегай! Скок! Скок! Бегай, бегай, бегай! Бегай, бегай, бегай! Скок! Бегай, бегай, бегай! Скок! Минахме! Скок! Скок! Бегай, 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 скок! Бегай, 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 скок! Ами хора, ако ви е харесал видеоклип... Бегай! Бегай, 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 бегай! Скок! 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 Два минимите от него. Бегай, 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 бегай,
Минахме хора по два различни начина. Бегай! Имам вонати да разливам пиле. Бързо. Ско! Пиле! Скачай! Его! Бързо, Майнкрафт! Бързо! Бързо! Бягай! Скачай! Бързо! Скок! Бързо! Бягай! Бързо! Скачай! Скачай! Бързо! Скачай! Бате пешо, задушавам се! Бате пешо! Задушавам се! Бързо! Бавно! Заболя ме гърлото, хора. Да викам така, сега ще говорим много бързо. Ще трябва да кажеш. Скак! Бързо! Къде? Той е читинг. Дидо ти читера! Читър! Съжалявам, хора, за прекъсването. И сега бързо ще минем това ниво. Бързо, така ще го минем, не знам. Жив съм, бе! Жив! Трябва да извикам така. Скачай, бе! Бързо! Скачай! Бързо! Скок! Бързо, скок! Ходи, скок! Ходи! Скок! Ходи! Скок! Ходи! Хора, ако ви харесал видеоклипа, ами абонирайте се и дайте лайк. Чао и до нови срещи. Ще се видим с друг епизод на тази игрица. Ами така, хора, имаме още 25 нива. Ще направя още 3 епизода и това ще го кача също. И хора, както видяхте, превъртях Trollways Quest Horror. Да, както сте видели на предишния видеоклип. Ами чао!